Малката ни, много развълнувана група се насочва по жълтите павета към Ларгото. Няма как да не спрем пред римските разкопки, които разкриват как е кипял античният живот на Сердика, с нейните прави улици, малки магазинчета и красиви базилики от 2 до 4 век. Днес тук се намира метростанция Сердика и ни се струва, че сякаш се качваме на метрото и потегляме към миналото.